Това е Phone Arena България, директно от MWC 2010 в Барселона. Това е Samsung E2370, много така простичък телефон. Интересното, основното в него е това, че издържа, има сертификация IP54, т.е. би трябвало да издържа, нали, да е по-здрав от нормален телефон, който е нормално за рък телефон, издържа на изпускане на прах и на изпръскване на вода, не е водоустойчив, но става за използване примерно в дъжд. Уникалното за него, т.е. това, с което го рекламират, е мощната му батерия, 22 часа от Talk Time, което наистина би било много добре. Това е по-добре от повечето спецификации, поне с 50% някъде, но трябва да се ги в реално ползване колко ще се използва и 62 дена стендбай. Много прост телефон. Отзаде има спикъри, двойни спикъри за да се чува силно и FM радио. Нищо особено, не е тъничък, доста е дебел, но имате, че е издръжлив телефон. Това не е чак такъв голям проблем. Идеята е да го вземете като прост телефон, чрез който да не ви пука, да се го използвате спокойно и в дъжд и така нататък. И това е, когато го вземем за ревю, ще видите повече детайли, ще го теснем дали не се издържа и така нататък.